Здравейте! Днес на вниманието ни е една нова, много релефна плетка с изразени детайли в текстурата и много лесна за изпълнение. Схемата е от 2 бримки и 2 реда. Започваме. Първият ред е от лицевата страна. Имаме 2 крайни бримки, след което бримките изплитаме 2 по 2 последния начин. 2 лицеви, връщаме бримките на лявата кука. С дясната подхващаме конеца и го връщаме отпред, след което същите бримки изплитаме обоколо. И отново 2 лицеви, връщаме бримките, конеца отпред, същите бримки обоколо. 2 лицеви, връщаме бримките, конеца отпред, 2 обокови. 2 лицеви, връщаме ги, 2 обокови. И плетем така до края на реда. Както виждате, първият ред беше основен в образуването на тези фигурки. На втория ред сме от лицевата страна и той е последен ред. Тук плетем след двете крайни всички бримки лицево. Плетем лицево до края на реда. Тази лека за изпълнение лаконична плетка, заради красивата си финна текстура и добре изразения релеф, ще украси всяка дреха, изпълнена с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!